Трета част. Как мога да изравня глюкозните си криви? Полезен съвет 1. Яжте храните в правилния ред. Свалих повече от 2 кг за 9 дни, сподели с мен Бернадет в един слънчев вторник сутринта и всичко, което направих, беше да променя реда, в който ям храната си. Толкова често се фокусираме върху това какво да ядем и какво не. А не как го ядем. Оказва се, че начинът, по който консумираме храната си, оказва силно влияние върху глюкозните ни криви. Две хранения, състоящи се от едни и същи храни, и следователно от едни и същи хранителни вещества и едни и същи калории, могат да имат значително различно въздействие върху организма ни в зависимост от начина, по който консумираме компонентите им. Бях изненадана, когато прочетох научните трудове, доказващи тази теза, особено един фундаментален труд от университета Корнел през 2015 година. Ако изядете съставките на едно хранене, съдържащи ни 6 фибри, захар, протеини и мазнини, в определен ред, намалявате общия скок на глюкозата с 73%, както и скока на инсулина с 48%. Това важи за всеки, независимо дали страда или не от диабет. Какъв е правилният ред? На първо място са фибрите, на второ протеините и мазнините, и на последно нишестето и захарите. Според изследователите ефектът от тази последователност е сравним с действието на лекарствата за диабет, които се предписват на диабетиците, за да намалят скоковете на глюкозата. Едно смайващо проучване от 2016 година доказва откритието още по-категорично. Две групи диабетици тип 2 са подложени на стандартизирана диета в продължение на 8 седмици, като са помолени или да консумират храната си в правилния ред, или да я ядат както им харесва. При групата, която консумирала храната си в правилния ред, се наблюдавало значително намаляване на нивото на HbA1c, което означава, че са започнали да обръщат хода на диабета си тип 2. Другата група, която се хранела с абсолютно същата храна и приемала същия брой калории, но без да спазва определен ред, не подобрила състоянието си. Говорим за революционно откритие. Обяснението на изненадващия ефект от експеримента е свързано с начина, по който работи храносмилателната ни система. За да си го представите, представете си стомаха като мивка, а тънките черва като тръба под нея. Всичко, което ядете, попада в мивката, след което преминава в тръбата, където се разгражда и абсорбира в кръвния поток. Всяка минута от мивката към тръбата преминават средно около 3 калории храна. Този процес се нарича изпразване на стомаха. Ако нишестето или захарта са първото нещо, което попада в стомаха ви, те много бързо стигат до тънките ви черва. Там се разграждат до молекули глюкоза, които след това скоростно преминават в кръвния поток. Това води до скок на глюкозата. Колкото повече въглехидрати ядете и колкото по-бързо ги изяждате, толкова по-силно се проявява глюкозното натоварване и толкова по-голям е глюкозният скок. Представете си стомаха си като мивка, а червата си като тръба под нея. Когато първо приемате въглехидрати, те се вливат в червата безпрепятствено. Да речем, че в чинията ви има и паста, и зеленчуци, броколи. Обичам броколи и първо изяждате пастата, а след това броколите. Макаронените изделия, които са нишесте, се превръщат в глюкоза, тъй като се усвояват бързо. Броколите седят върху пастата и чакат своя ред да преминат през тръбата. Нещата значително се променят, ако консумирате първо зеленчуците и след това въглехидратите. Започнете с броколите. Броколите са зеленчук, а зеленчуците съдържат много фибри. Както видяхме, влакнините не се разграждат до глюкоза от храносмилателната ни система. Вместо това те преминават от мивката през тръбата до канализацията бавно и непроменени. Но това не е всичко. Влакнините притежават 3 суперсили. Първо, те намаляват действието на алфа-амилазата ензима, който разгражда нишестето на глюкозни молекули. Второ, забавят изпразването на стомаха. При наличието на фибри храната се стича по-бавно от мивката до тръбата. И накрая те създават в тънките черва вискозна мрежа, която затруднява преминаването на глюкозата в кръвния поток. Чрез тези механизми фибрите забавят разграждането и усвояването на всяка глюкоза, която се озове в мивката след тях.
В резултат фибрите изравняват глюкозните ни криви. Всяко нишесте или захар, които ядем след фибрите, ще имат намален ефект върху организма ни. Ще получим същото удоволствие от консумацията им, но с по-малко последствия. Консумирането първо на зеленчуци и после на въглехидрати значително намалява бързината, с която глюкозата достига до кръвния поток. По този начин се изравнява скокът на глюкозата, свързан с това хранене. Това бяха въглехидратите и зеленчуците. Сега въведете протеините и мазнините. Протеините се съдържат в месото, рибата, яйцата, млечните продукти, ядките, боба и бобовите растения. Храните, които съдържат бълтачини, често съдържат и мазнини, а мазнините се срещат и самостоятелно в храни като масло, растителни масла и авокадо. Между другото, има добри и лоши мазнини, а лошите мазнини, които трябва да избягваме, се съдържат в хидрогенирани и рафинирани масла за готвене, като рапично, царевично, памучно, соево, шафраново, слънчогледово, гроздово и масло от оризови трици. И храните, съдържащи мазнини, забавят изпразването на стомаха, така че консумирането им преди, а не след въглехидратите също помага за изравняване на глюкозните криви. Изводът. Най-добрият ход е въглехидратите да се консумират след всичко останало. Тези две хранения съдържат едни и същи храни. Но когато ядем първо зеленчуците, а след това нишестето, изравняваме кривата на глюкозата и изпитваме по-малко и по-слаби странични ефекти от глюкозния скок. За да илюстрираме ефекта на реда на храната върху скоковете на глюкозата, нека се върнем към аналогията с играта Тетрис, блокчетата, които се спускат бавно, се подреждат полесно, отколкото онези, които се спускат бързо. Когато ядем храни в правилния ред, първо зеленчуци, после протеини и мазнини, накрая въглехидрати, не само забавяме скоростта на блокчетата, но дори намаляваме количеството им благодарение на мрежата, която фибрите добавят в червата ни. Колкото по-бавно се стича глюкозата в кръвта, толкова по-плоски са глюкозните криви и толкова по-добре се чувстваме. Можем да ядем абсолютно същото, но като консумираме въглехидратите последни, постигаме голяма разлика в физическото и психическото си състояние. Нещо повече, когато ядем храни в правилния ред, панкреасът ни произвежда по-малко инсулин. А както обясних в част 2, по-малкото количество инсулин ни помага да се върнем по-бързо в режим на изгаряне на мазнини, чието положителни резултати са многобройни и включват отслабване. Правилният ред за консумиране на храните, първо зеленчуци, после протеини и мазнини, накрая нишесте. Запознайте се с Бернадет. Бернадет, която не е диабетичка, прилага този наш полезен съвет, този хак, както е модно да наричаме някои хитрини, към които прибягваме във всекидневието, не защото иска да отслабне. Приятелките и я предупреждават, че след менопаузата е невъзможно да свали килограми, а просто защото иска да се чувства по-добре. Опитите й да отслабне са спрели преди няколко години. Било и омръзнало да брои калориите. Пробвала периодично гладуване, но то не й помогнало. На 57 годишна възраст Бернадет най-много се притеснявала от слабото си енергийно ниво. Всеки следобед, като по часовник, тя се чувствала толкова уморена, че поглеждала към пода на работното си място, в банката или в кафенето и си мисляла, ако можех да легна там, щях приказно да си подремна. За да преживее след обеда, тя ядела шоколадови блокчета. Но вечер трудно заспивала и всяка сутрин се събуждала към 4 часа. Бернадет научила за пръв път за глюкозните пикове от акаунта богинята на глюкозата Глукос Годиас в Инстаграм. Тя не била измервала глюкозните си нива, но решила да опита този хак, за да види дали може да й помогне. Когато на следващия ден на обед се озовала в кухнята си, а на плута разполагала със съставките за обичайния си сандвич, си спомнила за правилото, първо зеленчуци, после протеини и мазнини, накрая въглехидрати, и си помислила, вместо да подреждам всичко и да ям сандвича като едно цяло, бих могла да изям първо салатата и киселите кръставички, след това рибата тон, а после препечения хляб. Поставила всяко от тях в чинията и изяла новопокръстения си деконструиран сандвич. Деконструирайте един сандвич и изяжте хляба, нишестето последен, за да намалите глюкозния скок, който създава, и да се отървете от сънливостта в 15 часа, която се появява, когато нивата на глюкозата рязко спаднат.
Бернадет е човек на навика и вечерята и обикновено е пържула с зеленчуци и паста. Затова този ден тя изяла първо зеленчуците и месото, а после пастата. В нито един момент не променила количеството на храната, само реда, по който приемала съставките й. На следващия ден, за голяма своя изненада, се събудила отпочинала за първи път от месеци. Когато посегнала към телефона си, за да провери колко е часът, видяла, че е 7 часа сутринта с часове по-късно от времето, когато обикновено отваряла очи. Знам, че това звучи налудничаво, Бернадет също го сметнала за налудничаво. Но същевременно била въодушевена. Затова продължила да разгражда сандвичите си и да яде пастата си последна вечер. След 3 дни копнежът и за следобедна дрямка изчезнал. Била изпълнена с енергия. Не се била чувствала така добре от години. Когато отишла до супермаркета, вместо да се запаси с шоколадови блокчета както обикновено, не изпитала изобщо нужда да си ги купува. Беше толкова освобождаващо, каза тя. Опитайте това. Следващия път, когато седнете да се храните, изяжте първо зеленчуците и протеините, а после въглехидратите. Обърнете внимание на това как се чувствате в сравнение с предишни хранения. Какво се е случило? Преди да промени начина си на хранене, Бернадет изпитва симптомите на глюкозен срив след обяд. Тя копнее за дрямка. Мозъкът й е изпратил добронамерено, но неправилно предупреждение: имаме малко енергия, трябва да хъпнем нещо. Тя потърсва шоколадово блокче и веднага го изяжда. Шоколадовото блокче кара нивата на глюкозата и да се изстрелят отново нагоре, след което скоро отново падат. Шеметно влакче в увеселителен парк. Когато Бернадет променя реда на приемане на храната, скокът, който предизвиква, е по-малък, така че спадът е по-слабо изразен. Тя се чувства не толкова гладна и уморена в следобедните часове. Влакчето на ужасите спира плавно. Има научно обяснение за тази промяна в чувството и за глад, изследователският екип от Корнел доказа, че ако ядем храната си в неправилен ред, първо нишестето и захарите, грелинът, нашият хормон на глада, се връща към нивата си от преди хранене само 2 часа по-късно. Ако ядем храната си в правилния ред, нишестето и захарите последни, грелинът остава потиснат за много по-дълго време. Те не са измервали стойностите му след 3 часа, но като следя тенденциите, мисля, би било оправдано да се каже, че той остава понижен в продължение на 5-6 часа. Проучванията показват също, че при жените в постменопауза диетата с послаби скокове на глюкозата е свързана с по-малко безсъние. Нещо повече, когато спим по-добре, вземаме по-добри решения и е полезно да намерим мотивация да направим нещо добро за себе си. Бернадет се почувствала така, тя дори започнала да се разхожда след обед. 9 дни след това, което чувствала като най-лесната промяна в начина си на живот, опитвана някога, дънките на Бернадет започнали да изтягат по-малко. Тя се качила на кантара и за своя изненада установила, че е свалила над 2 килограма. За малко повече от седмица смъкнала почти 1/3 от теглото, натрупано след менопаузата, без дори да се опитва. Помнете, че в пилотската кабина на тялото ни поставянето на глюкозния лост в правилната позиция е най-мощното нещо, което можем да направим. Последствията често са изненадващи, като например непредвидено отслабване. И както виждате, началото е нещо толкова лесно като храненето в правилния ред. Дори и да няма зеленчуци в чинията ви, деконструирането на храната и консумирането на въглехидрати накрая помага на тялото ви. Значително изравняваме кривата на глюкозата и намаляваме вероятността от увеличаване на теглото, апетита, летаргията и вредните дългосрочни странични ефекти на повишените нива на глюкозата. Мислех, че плодовете трябва да се консумират отделно, защото иначе гният в стомаха ни. Въпросът, който често ми задават, когато говоря за този първи съвет, е свързан с плодовете. Поставям плодовете в категорията захари, защото, въпреки че съдържат фибри, те са съставени предимно от глюкоза, фруктоза и захароза, известни още като захари. Затова те трябва да се консумират най-накрая. Хората обаче питат, дали това не води до загниването им в стомаха. Краткият отговор е не. Изглежда, че погрешното убеждение за плодовете датира от Ренесанса, от времето, когато е изобретена печатърската преса. Някои лекари от онази епоха препоръчват никога да не завършвате храненето с сурови плодове,
защото те ще плуват върху съдържанието на стомаха и накрая ще изгният, изпращайки отровни изпарения в мозъка и нарушавайки работата на цялата телесна система. Изяждането първо на картофите води до най-голям скок, смесването им с месото беше по-добро, но започването с месото и запазването на въглехидратите за накрая беше най-добро за нивата на глюкозата ми. Оказва се, че няма доказателства в подкрепа на това твърдение. Гниене настъпва, когато бактериите попаднат върху храната и започнат да я разграждат, за да стимулират собствения си растеж. Белите и зелените петна, които виждате по ягодата, която сте оставили твърде дълго в хладилника, са бактерии. Само че, първо, гниенето се проявява след дни или седмици. То не може да настъпи след няколко часа, колкото трае храносмилането на плодовете. Второ, стомахът ни е кисела среда, Р1-2, а всяка среда сън под 4 възпрепятства размножаването на бактериите и следователно гниенето. Нищо не може да изгние в стомаха и всъщност стомахът заедно с хранопровода е мястото, където има най-малко бактерии в целия ни храносмилателен тракт. Онези ренесансови лекари не са били прави. Но има много примери за култури в историята, възприели правилния ред на хранене. По римско време храненето обикновено е започвало с яйца и е завършвало с плодове. През средновековието в Европа банкетите са завършвали с плодове, за да се затвори храносмилането. Днес хората в повечето страни завършват храненето със сладка нотка десерт. За да бъдем честни, може би лекарите от 1300 години не са били съвсем безумни, когато са препоръчвали да се ядат плодовете отделно. Няколко души са споделяли с мен, че правят точно така, иначе изпитват дискомфорт, подуване на корема или газове. Най-важното е да се вслушваме в организма си. Нишестето и захарта в края на храненето са правилният начин, освен ако лично ние не усещаме, че не ни понася. Колко бързо мога да ям храните една след друга? В клинични условия са изследвани много различни интервали 0 минути, 10 минути, 20 минути, всички те, изглежда, работят. Докато ядете нишестето и захарите последни, дори и да е без пауза, ще изравните глюкозната си крива. По време на храненията си аз просто ям една група храни веднага след другата, както и Бернадет. А ако в храната няма нишеста или захар? Естествено, хранене без нишеста или захар ще доведе само до много умерен скок на глюкозата, някои протеини също се превръщат в глюкоза, но с много по-ниска скорост от въглехидратите. Все пак е полезно да се започне с зеленчуци и на второ място да има протеини и мазнини. Трябва ли винаги да се храня така? От вас зависи да използвате съветите в тази книга по начин, който има смисъл за вас. В собствения си живот се храня в правилния ред, когато това е лесно. Ако ям ястие като кари или паеля, в което зеленчуците, протеините, мазнините и въглехидратите са смесени и е трудно да се отделят съставките, не се стресирам от това. Понякога първо хапвам няколко хапки зеленчуци, а след това изяждам останалата част от ястието смесена. Най-важното, което трябва да запомните, е, че е най-добре да ядете нишестето и захарите възможно най-късно по време на храненето. И не забравяйте да отбелязвате малките промени, ако първо изядете зеленчуците, а след това смесите въглехидратите с белтачините и мазнините, това все още е за предпочитане, отколкото да изядете зеленчуците последни. Да обобщим. Винаги, когато е възможно и когато това не превръща храненето в сложно изпитание, включващо старателно отделяне на елементите на специалитета, предложен от готвача, е най-добре да ядете всичко, което се превръща в глюкоза, най-накрая. Започнете с зеленчуците и салатата в чинията, след това с мазнините и протеините, а после с скорбялата и захарта. Изкушаващо е да се насочите направо към въглехидратите, когато сте гладни, но ако използвате този метод, по-късно апетитът ви ще бъде обуздан. Въз основа на научните данни обичам всяко хранене, което започва с салата. За съжаление, много ресторанти не ни насърчават към успех в това отношение, сервира ви се хляб, докато чакате поръчаната храна. Започването с нишесте е абсолютно противоположно на това, което трябва да правите. То ще доведе до рязко покачване на глюкозата, което няма да можете да укротите, а по-късно и до срив, което ще засили апетита ви. Сега като се замисля, ако трябваше да измисля начин да накарам хората да ядат повече в моя ресторант, щях да им дам първо хляба. Полезен съвет 2. Добавете зелено предястие към всичките си менюта.
Знам какво вероятно си мислите, докато четете заглавието по-горе. Това е същото като предишния хак, първо яще зеленчуците си. Не. Този съвет е на друго ниво. Говоря за добавяне на ястие в началото на храненията ви. Ще изядете повече, отколкото обикновено, като при това ще изравните глюкозните си криви. В следващия полезен съвет ще разгледаме защо добавянето на тези калории е полезно. Целта тук е да консумирате храната такава, каквато е била, преди да бъде преработена. Навсякъде, където е имало нишеста и захар, е имало и фибри. Като добавяме вкусна зелена разядка, ние връщаме фибрите. Запознайте се с джаз. Преди няколко години най-накрая връчих на майка ми подаръка, който тя винаги е искала, картичка с текст: Боже, майка ми е била права за всичко. За да бъда честна, тя не беше права за това, че започваше деня с корнфлейкс и портокалов сок на закуска. Но пък имаше право за някои други неща, като например колко е важно да си подреждам пощата, да не си купувам дрехи, които трябва да се носят на химическо чистене, защото никога няма да успея да ги занеса, и да почиствам отвътре хладилника веднъж месечно. Но когато за първи път напуснах дома си и отидох в университета, не последвах нито един от тези съвети. Със сигурност не чистех нито един кухненски уред. С напредването на възрастта често осъзнаваме мъдростта на съветите, давани ни от нашите родители. Докато посвещавах времето си на науката, стояща зад скоковете на глюкозата, видях множество изследвания, които показват, че някои начини за изравняване на глюкозните ни криви са били насърчавани от предишното поколение. Това откри и Джаз. Джаз, съкратено от Джасмин, е израснала в шведската провинция с майка ливанка и баща швед. Родителите й били заети, работели на пълен работен ден и отглеждали 5 деца. Но независимо колко били натоварени, семейството сядало да се храни заедно всяка вечер. Първото ястие на всяка вечеря винаги било голяма салата. Когато Джаз се преместила и си намерила първата работа като учителка в Гьотеборг, също като мен не мисляла да следва примера на семейството си. Дните й се изнизвали в кръстосване между апартамента и гимназията. Затрупана с контролни работи и притискана от крайните срокове, тя се опитвала да поддържа и социалния си живот накратко, нямала време да мисли за храна. Обичайната й тактика била да се отбие до магазина за хранителни стоки на връщане от работа, да вземе кутия макарони и да ги изяде за вечеря. Прибирала остатъците за обяда на следващия ден. Преди да се усети, хранителните й навици се променили напълно. Някога се наслаждавала на шоколада само за десерт, сега станала сладокосна. Брояла секундите до почивката, когато щяла да отиде до кафенето и да си купи парче торта. Нуждаела се от редовен запас от лакомства, за да преживее деня. Новата работа била натоварваща, работела много и доста се уморявала, а хъпването на нещо сладко на всеки няколко часа поддържало мотивацията й. С напредването на месеците желанието и за сладко ставало още по-силно изразено. Тя или ядела захар, или мисляла за нея. Страстта й към сладкото излязла извън контрол. Всъщност именно тя я контролирала. Силата на волята й била нулева. Започнала да наддава на тегло. По челото й се появили пъпки. Менструацията й станала нередовна. Чувствала се зле заради повишения апетит и всички промени, които настъпвали в мозъка и тялото й. Един следобед преди обичайното си бързо похапване Джаз помолила класа си да отворят учебниците си по биология на глава 10 – метаболизъм. В нея ставало дума за това как тялото ни получава енергия от храната и по-специално какво се случва, когато ядем въглехидрати. Джаз преподавала урок за глюкозата. Докато преминавала през материала, не можела да не си помисли, че вероятно тук има нещо, което би могло да й помогне. През същата седмица съвсем случайно един колега й показал акаунта на Глукоз Годиас в Инстаграм. Нещата започнали да се навързват. Тя се запитала, глюкозата ли е проблемът. Дали изпитвам глюкозни скокове, без да си давам сметка. Дали това е причината да не мога да спра да ям шоколад и да се чувствам толкова уморена през цялото време. Скоро забелязала две неща: едно, когато била гладна, винаги първо посягала към въглехидратите, и две, храната и не била балансирана, обядът и вечерята били предимно от нишесте. Осъзнала, че получава съобщения от тялото си, нещо не е наред. Да, определено се возела на глюкозното влакче. За да изравним глюкозните си криви, от ключово значение е да приемаме фибри, протеини и мазнини преди нишестените храни.
След това осъзнаване Джас решила да възстанови една традиция от детството си, всяка вечер първото ястие да е голяма салата. Била израснала с фатуш, традиционна ливанска салата. Затова се заела да я приготвя сама, комбинирала нарязани чушки, краставици, домати и репички с маруля, шепа магданус, пролетен лук и я подправяла с зехтин, сол и много лимонов сок. Колкото повече фибри, толкова по-добре. Количеството фибри, което консумираме в днешно време, е много по-ниско от това, което ни е необходимо. Само 5% от американците покриват препоръчителните дневни нужди, 25 грама на ден. Правителството на САЩ ги нарича хранително вещество, от значение за общественото здраве. Този феномен се дължи най-вече на преработката на храните, както обясних в първа част. Фибрите се намират в структурната обвивка на растенията и има ги в изобилие в листата и кората. Така че, освен ако не сте дървесен термит, в такъв случай съм впечатлена, че можете да четете, повечето фибри си набавяте от боб, зеленчуци и плодове. Това създадено от растенията вещество е изключително важно за нас, то захранва добрите бактерии в червата ни, укрепва микробиома ни, понижава нивата на холестерола и се грижи всичко да върви гладко. Една от причините, поради които диетата с високо съдържание на плодове и зеленчуци е здравословна, са фибрите, влакнините, които тя осигурява. Както беше споменато в предишния ни хак, фибрите са полезни и за нивата на глюкозата по няколко причини, а именно защото създават вискозна мрежа в червата ни. Мрежата забавя и намалява усвояването на молекулите от храната през чревната лигавица. Какво означава това за глюкозните ни криви? Първо, че усвояваме по-малко калории, за калориите ще говорим в следващия полезен съвет. Второ, с фибрите в организма ни всяко усвояване на молекули глюкоза или фруктоза е намалено. Бобът, зелените листа и зеленчуците са чудесни източници на фибри. Трябва да ги ядем в по-големи количества, тъй като те помагат за ограничаване на глюкозните скокове. Това е доказано многократно в научните среди. Например, в експеримент от 2015 година учени от Нова Зеландия дават на участниците два вида хляб, обикновен хляб и хляб, обогатен с 10 грама фибри на порция. И установяват, че допълнителните фибри намаляват скока на глюкозата от хляба с над 35%. Говорейки за хляб, ето какво трябва да направите, ако искате да му се насладите, докато изглаждате глюкозните си криви. Пропуснете хлябовете, за които се твърди, че са пълнозърнести, но често нямат много повече фибри от традиционните си бели събратя. Купувайте тъмен и плътен хляб, приготвен от ръж с квас. Той е традиционно немски и обикновено се нарича хляб с семена или пумперникел. Той съдържа най-много фибри. Искате хляб с полезни фибри в него? Изберете немския. Дори и този тъмен хляб обаче не е най-добрият начин за добавяне на фибри към храната ни, тъй като хлябът съдържа нишесте и винаги води до повишаване на глюкозата. Знаете ли какъв е по-добрият начин да си набавите фибри? Като ядете зелени зеленчуци. Те съдържат предимно фибри и много малко скорбяла. Знаем, че консумацията на повече фибри е полезна и че приемането им преди всички останали храни е още по-полезно, с предишния полезен съвет. Ето защо добавянето на зелено предястие към всяко от менютата ни има мощен ефект върху глюкозните ни криви. Колко голяма трябва да бъде тази зелена разядка? Толкова, колкото ви харесва. Открих, че най-подходящото съотношение е 1:1 спрямо въглехидратите, които ще ядете след това. Моят любим вариант – 2 чаши спанак, 5 сърца артишок от буркан, оцет и зехтин. Малкият ми брат предпочита един голям суров морков, нарязан на филийки, с хумус, технически не е салата, но все пак е на растителна основа, което и ни трябва. Понататък в тази глава ще намерите още идеи. По света традицията следва науката, в Иран и в страните от Централна Азия естията започват с пресни билки, които се ядат на връзки. Може да използваме всякакъв вид зеленчуци като предястие. Това включва и зеленчуци, които не са зелени, като например моркови. Може да добавите и бобови, като например хумус или леща, защото те също изобилстват от влакнини. По Средиземноморието естията започват с зеленчуци, маринувани пътладжани и артишок за разядка в Италия, нарязани репички, пролетен фасул и други сурови зеленчуци във Франция или комбинацията от ситно нарязан магданус с зрели домати и краставици, каквото е табулето от Турция до Ливан и Израел. Добавянето на зелено предястие изравнява кривата на глюкозата.
При по-плоска крива оставаме сити по-дълго и избягваме глюкозния спад, който води до глад няколко часа по-късно. И така, да се върнем към Джаз. Джаз не осъзнавала, че когато яде само макаронени изделия, се качва на глюкозното влакче на ужасите. Добавяйки салата в началото на всяко хранене, тя изравнява кривата на глюкозата си. Неконтролируемото й желание за ядене намалява и волята й се завръща. Тя започнала да добавя фатуш като предястие към вечерята си всеки ден. След това все така изяждала обичайната си купа с паста, но сега в тялото й се случвало нещо различно, тъй като преминала от насилствено приемане на глюкоза към щадящо такова, скокът бил по-слабо изразен, а последвалият срив по-малък. Доста бързо Джаз започнала да се чувства по-добре. Първо и най-забележимо за нея било, че може да издържа по-дълго, без да яде. След обяд се чувствала сита до 17 часа, вместо да изпита глад в 15 часа била по-бодра. Имала повече търпение с учениците си. Открила, че подскача по коридорите и се усмихва на колегите си. Поравната крива стабилизирала както глада, така и настроението й. След около 10 дни Джаз изгубила вкуса си към лакомствата. За своя голяма изненада, в кафе паузата си можела да мине покрай местната пекарна и да си помисли: о, каква вкусно изглеждаща торта, без да изпитва желание да я изяде. Все още имала навика да яде сладкиши, но не и мъчителния импулс да го прави. Вече не й се налагало да изразходва енергия, за да потиска желанието си, защото желанието й било изчезнало. Възвърнала силата на волята си, всъщност сега това било направо суперсила. Когато изравняваме глюкозните си криви, страничните ефекти обикновено са приятни и неочаквани. Както в случая с Бернадет, Джаз отслабнала, без да се старае. Досега тя е свалила близо 10 кг, като от 84 е станала 74. Просто се грижех да поддържам тялото си в щастлива, стабилна глюкозна зона. Всичко останало си дойде на мястото, сподели с мен, че менструацията й се е върнала към нормалното, кожата на челото й се е изчистила, спи по-добре, а и се чувства по-добре. Опитайте това. Помислете за любимия си зеленчук или салата. Пригответе я внимателно и я консумирайте преди всеки обяд и вечеря в продължение на една седмица. Забележете какъв е апетитът ви и дали се променя. Колко време трябва да изчакам между предястието и основното ястие? Не е необходимо да чакате изобщо, можете да ги ядете без интервал. Ако все пак изчакате, опитайте се да не изчаквате повече от няколко часа между зеленото предястие и останалото хранене. Това е така, защото 2 часа е приблизително времето, необходимо на фибрите да преминат през стомаха и горната част на тънките черва. Например, ако хапнете салата на обяд и ориз в 13 часа, фибрите от салатата все още ще помагат за изравняване на кривата на ориза. Но ако хапнете салата на обяд и ориз в 15 часа, салатата вече няма да помогне за намаляване на скока от ориза. Колко зеленчуци трябва да ям? Първо, всяко количество е по-добро от никакво, а колкото повече, толкова по-добре. Не са правени проучвания за идеалното съотношение. Но аз се опитвам да ям същото количество зеленчуци, каквото е на въглехидратите, които следват. Ако нямам време да си направя салата, вземам 2 палмови сърца от буркан или няколко парчета печен карфиол, които държа в хладилника. Въпреки че това не е съотношение 1:1, то е достатъчно, за да има малка полза, и е по-добре, отколкото изобщо да не хапна зеленчуци преди хранене. Какво се счита за зелено предястие? Всеки зеленчук е подходящ от печени аспержи, през зелева салата, до тиквички на скара и настъргани моркови. Говорим за артишок, рукола, броколи, брукселско зеле, патладжан, маруля, грахови кълнове и домати, а също и за бобови растения, варива и вискозни храни като нато, японска храна, приготвена от соя, колкото повече, толкова по-добре. Между другото, може да ги консумирате както сурови, така и скутвени. Но пропускайте приготвянето на сокове или пюрета, защото влакнините в тях или липсват, в случая с сока, или са стрити до неузнаваемост, в случая с пюрето. Супата е друга история. Спомняте ли си как отговорих на майка си, когато ми се обади от магазина, за да ме попита дали дадена храна е добра или лоша? Отговорът е относителен и супата е идеален пример за това. Супата е чудесно ястие, тя съдържа много хранителни вещества и витамини, засища и е едно от най-здравословните предястия, които можете да си поръчате в ресторант.
Но тя не е по-здравословна от яденето на цял зеленчук. Пазете се и от супите, купени в магазина, те често са предимно от картофи, които се разграждат на нишеста и много добавена захар. Кое е най-лесното нещо, с което да започнете? Купете пакет спанак от супермаркета, разбъркайте 3 чаши от него в купа с 2 супени лъжици зехтин, 1 супена лъжица оцет, какъвто ви харесва, сол и черен пипер и добавете шепа на трошено сирене фета и препечени ядки. Няма проблем и даже е добре да смесите малко протеини и мазнини в зеленото си предястие. Може да добавите и песто, настърган пармезан и малко препечени семки, ако предпочитате. Трябва да е нещо бързо, което намирате за вкусно. Това не е готвене, това е съчетаване. Пазете се от готовите дресинги, тъй като те често са пълни с захар и растително масло, по-добре е да си направите прост дресинг със съотношението на зехтина и оцета, което описах по-горе. Всяка неделя приготвям по 1 порция дресинг и го държа в хладилника, за да го използвам през цялата седмица. Ето някои още по-бързи неща за ядене. Няколко парчета от останалите печени зеленчуци, топ съвет, аз често запичам порция броколи или карфиол и ги съхранявам в хладилника. Няколко хапки мариновани зеленчуци. Нарязана кръставица с гуакамоле. Нарязан на филийки домат с 1 или 2 резена сирене моцарела. Бейби моркови с хумус. 4 мариновани артишока от буркан или други консервирани зеленчуци. 2 консервирани пълнови сърца. 2 стръка бели аспержи от буркан. Какво ще кажете за калориите? Страхотен въпрос. Повече за това в следващия хак. Останете на линия. Какво ще кажете за добавките? Винаги е най-добре да се яде пълноценна храна вместо добавки, но ако в някои случаи е полезно, добавка с фибри в началото на храненето може да свърши работа. Какво да правя в ресторант? Ако компанията ми поръчва предястия, си поръчвам салата. Ако не поръчваме предястия, искам зеленчукова гарнитура към основното си ястие, например обикновена зелена салата с зехтин и оцет, зелен фасул на пара, саутиран спанак или дори задушен черен, бял боб или нахут, и изяждам преди останалата част от ястието. Изчаквам да изям зеленчуците, за да хапна основното или да посегна към хляба. Не води ли добавянето на мазнини от салатения дресинг към въглехидратите до увеличаване на теглото? Не води, това е мит, който е развенчан. Повече за това в полезен съвет 10, облечете въглехидратите си. Когато сте на ресторант и не поръчвате предястия, салатата с зехтин и оцет като гарнитура към основното ястие е най-добрият ви съюзник. Поръчайте я и първо изяжте нея. Фибрите и мазнините ще направят всяко по-нататъчно постъпване на нишестето много по-плавно за организма ви. Запознайте се с Густаво и неговия помощник броколите. Хората по света проявяват творчество, когато използват нашите хитрини в ежедневието си. В зависимост от страната и наличните продукти, техните интерпретации винаги ме впечатляват. Бих искала да ви разкажа как хакът с зеленчуците е помогнал на Густаво, защото намирам този пример за особено полезен. Густаво е търговец от Мексико. На 50 годишна възраст той вече е загубил 2 близки хора, страдали от едно и също заболяване. Баща му е починал от диабет тип 2, след това негов колега с години по-млад също си отишъл от усложнение на диабета. Това била за Густаво алармата. Той не желаял животът му да приключи по същия начин, искал да бъде активен член на своята общност още дълги години. Густаво все още нямал диагноза диабет, но знаел, че е със сериозно наднормено тегло, а когато научил, че хората могат да изпитват глюкозни скокове в продължение на години, преди да развият заболяването, бил почти сигурен, че е тръгнал по пътя на баща си. Въпреки това разбирал също, че диабетът не е само въпрос на гени, дори ако родителите ни са болни от диабет, това не ни прави автоматично диабетици. Дневто ни може да увеличи вероятността да се разболеем, но начинът ни на живот все пак е в основата на това дали ще се разболеем или не. След като открива акаунта на Глукоз Годиас в Инстаграм и научава за глюкозата и диабета, Густаво е готов за промяна, но среща една голяма пречка – социалния си живот. Когато излиза на вечеря, той подобно на сътрапезниците си яде много въглехидрати и захари. Иска да промени навиците си, но му е трудно да се справи с критичното отношение на приятелите си. Защо си поръчваш салата? Питат те. Да не си на диета. Затова измисля трик,
преди да излезе на вечеря, вкъщи си приготвя голяма чиния с броколина скара и ги изяжда със сол и лют сос. С броколите в корема си той е готов да хапне навън. Когато стига до ресторанта, не е изгладнял, така че спокойно може да се откаже от хляба на масата. А и така или иначе, ефектът от каквото и да било нишесте и захар, които сега ще изяде, ще е ограничен от броколите. Това означава по-малък скок на глюкозата и по-малко отделяне на инсулин, както и по-малко възпаление, по-малко увреждане на клетките му и по-малко приближаване към диабет тип 2. 18 месеца след началото на промяната на хранителните си навици Густаво е свалил 40 кг. Ще научите за другите хитрини, които е приложил в следващите глави. Когато разговаряхме по телефона, той с радост ми каза, че се чувства по-млад от всякога. Вече може да пробяга 8 км безпроблемно, нещо, което никога не е успявал да направи, но за което винаги е мечтал. Освен физическите подобрения, Густаво сподели, че се чувства по-уверен и поинформиран от всякога, най-накрая е разбрал, че калориите не са всичко. Ако не сте сигурни, че ще можете да хапнете зелено предястие в ресторанта, можете да изядете едно, преди да излезете. Густаво изяжда голяма порция броколи вкъщи, преди да се срещне с приятелите си в кръчмата. Полезен съвет 3. Спрете да броите калориите. Ако следвате полезния ни съвет от предишната глава, ще започнете да добавяте калории към храната си под формата на зелено предястие. Ако се надявате да свалите килограми, може би се чудите, дали това наистина е добра идея. Дали добавянето на калории няма да ме накара да кача килограми? Краткият отговор е не. Дългият отговор включва да разберем повече за видовете калории, които приемаме. За да измерите колко калории има, например, в една поничка, ето какво трябва да направите: дехидратирайте поничката и я поставете в контейнерче, потопено във водна баня. След това запалете поничката, да, наистина, и измерете с колко градуса се е затоплила водата около нея. Умножите промяната на температурата по количеството вода в съда и енергийния капацитет на водата, който е 1 калория на грам градус, и ще получите броя на калориите в поничката. Така че, когато казваме, тази поничка и това цедено кисело мляко имат еднакъв брой калории, всъщност казваме, тази поничка и това цедено кисело мляко загряват водата с еднакъв брой градуси, когато ги изгорим. За да измерим калориите в една поничка, измерваме колко вода се загрява при изгарянето й. Чрез тази техника за изгаряне, чрез уреда, наречен калориметър и изобретен през 1780 година, учените могат да измерват калориите във всяко вещество. Въглищата, които дядо ви хвърля в огъня, се гордеят с 3,5 милиона калории на паунд, около половин килограм, защото горят много бавно и отделят много топлина. От друга страна, една книга от 500 страници не е най-добрият избор, ако се опитвате да затоплите вода. Тя съдържа само половин калория, защото книгата се превръща в пепел много бързо и при този процес не се отделя много топлина. Във всеки случай калориите измерват произведената топлина, нищо друго. Да съдите за дадена храна по броя на калориите, е като да съдите за книга по броя на страниците. Една книга от 500 страници със сигурност може да ви даде известна информация за това колко време ще ви отнеме да я прочетете, около 17 часа, но за съжаление, няма да научите нищо повече. Ако влезете в книжарница и кажете на служителя, че искате да си купите книга от 500 страници, той ще ви погледне малко странно и след това ще поиска разяснение. Една книга от 500 страници не е една и съща с друга книга от 500 страници и по същия начин една калория не е една и съща с друга. 100 калории фруктоза, 100 калории глюкоза, 100 калории белтъчини и 100 калории мазнини може да отделят едно и също количество топлина при изгарянето си, но имат съвсем различно въздействие върху тялото ви. Защо? Защото са съставени от различни молекули. Ето този факт в действие. През 2015 година изследователски екип от Калифорнийския университет в Сан-Франциско доказа, че може да продължим да приемаме точно същия брой калории, но ако променим молекулите, които приемаме, сме в състояние да излекуваме тялото си от различни болести. Те доказаха, например, че калориите от фруктоза са по-лоши от калориите от глюкоза. Това е така, защото фруктозата, както знаете от част 2, възпалява тялото ни, състарява клетките ни и се превръща в мазнини повече, отколкото глюкозата. В това проучване са участвали тийнейджери с затлъстяване.
Те са били помолени да заменят калориите, които идват от фруктоза, с калории от глюкоза, заменили са храни, съдържащи фруктоза, като понички, с храни, съдържащи глюкоза, но без фруктоза, като бейгали, като и в двата случая броят на консумираните калории остава един и същ. Какво се случва? Здравето им се подобрява, кръвното им налягане се стабилизира, а съотношението на триглицеридите към HDL, ключов маркер за сърдечни заболявания, както научихме в част 2, се променя в положителна посока. Намалява прогресията на омазняването на черния дроб и на диабета тип 2. И тази дълбока промяна в здравето им настъпва само за 9 дни. Резултатите са категорични, 100 калории фруктоза са повредни, отколкото 100 калории глюкоза. Ето защо винаги е по-добре да хъпнете нещо нишестено, отколкото нещо сладко повече за това в хак 9. Ако трябва да закусите, изберете соленото, ако в проучването фруктозата беше намалена и заменена с протеини, мазнини и фибри, ако участниците бяха заменили поничките с цедено кисело мляко и броколина с кара, например, можете да си представите, че ефектът щеше да е още по-положителен. Така че, ако някога сте чували, че за да сте здрави, трябва просто да намалите калориите, сега вече знаете, че това не е вярно. Можете да направите много за оздравяването на тялото си не като промените броя на калориите, а като консумирате храна с други молекули. Какво ще кажете за загубата на тегло, дали е въпрос само на консумиране на по-малко калории? Преди си мислехме така, но и този мит е развенчан. А в проучването, което споменах по-горе, има подсказка, няколко от тинейджерите започнали да отслабват, въпреки че приемали същия брой калории като преди. Невъзможно. Не. Но определено в разрез с това, което са ни казвали години наред. Един и същ брой калории, различен ефект. Калориите от поничката, съдържаща фруктоза, се превръщат предимно в мазнини, възпаляват тялото ни и състаряват клетките ни. Калориите от киселото мляко, без фруктоза, са далеч по-малко вредни за здравето ни. Всъщност последните научни изследвания показват, че хората, които се фокусират върху изравняването на глюкозните си криви, могат да приемат повече калории и да свалят повече мазнини полесно от онези, които приемат по-малко калории, но не изравняват глюкозните си криви. Нека повторим, хората, които са на диета за изравняване на глюкозните криви, могат да отслабнат повече, приемайки повече калории, отколкото хората, които консумират не толкова калорични храни, но повишават нивата на глюкозата си. Например, проучване от 2017 година, проведено в Мичиганския университет, показва, че когато хората с наднормено тегло се съсредоточат върху изравняването на глюкозните си криви, дори ако са приели повече калории от другата група, те отслабват повече, 8 кг срещу 2 кг, отколкото хората, консумирали нискокалорична храна, но без да полагат грижи за нивата на кръвната си захар. Това е свързано с инсулина. Когато намалим нивата на глюкозата, нивата на инсулина също се понижават. Преглед от 2021 година, анализиращ 60 проучвания за отслабване, доказва, че намаляването на инсулина е от първостепенно значение и винаги предшества отслабването. Всъщност изглежда, че можем напълно да пренебрегнем калориите и пак да отслабнем, ако просто се съсредоточим върху изравняването на глюкозните си криви. Имайте предвид, че в това все пак трябва да вложите и малко здрав разум. Ако изяждате по 10 000 калории масло на ден, глюкозните ви криви ще бъдат плоски, но ще качите килограми. Отзивите по този въпрос от членовете на общността Глукозгодия са почти идентични. Ако внимават да не повишат нивата на глюкозата си, могат да ядат, докато се почувстват сити, без да броят калориите, и въпреки това да отслабнат. Точно това направи Мари и това промени живота ви. Запознайте се с Мари, тя не може да спре да похапва. 28-годишната Мари живее в Питсбърг и работи в оперативния отдел на технологична компания. В продължение на почти десетилетие всеки път, когато излизала от къщи, тя вземала под мишница чанта, пълна с закуски. Това не подлежало на обсъждане, ако не се хранела на всеки 90 минути, започвала да трепери, чувствала се замаяна и трябвало да поседне. Ежедневието й било организирано според това изискване, ако дадено събитие продължавало повече от час и половина и тя знаела, че няма да може да се храни през това време, не го посещавала. Направила изключение за кръщенето на племенницата си, но изяла едно зърнено десерче точно преди да влезе в църквата, а накрая изтичала до колата си, за да отвори пакетче чипс. Много от нас познават някого, или дори са такива, който не се чувства добре,
ако не се храни през точно определени интервали от време. Подобни хора понякога казват: имам ниска кръвна захар. Това не е непременно погрешно, но онова, което може би не знаят, е, че не става дума за вродено състояние. По-често ниската им кръвна захар е причинена от инсулина, освободен след предишно похапване. По-правилно би било да се каже: нивото на кръвната ми захар се срива. Обикновено, когато след скок инсулинът придвижва глюкозата към хранилищата, кривата е плавна и камбановидна и глюкозата се връща стабилно до нивото си на гладно. Понякога обаче панкреасът ни освобождава твърде много инсулин. В резултат на това се складира и твърде много глюкоза. Вместо глюкозата да се върне до нивото на гладно, тя всъщност пада главоломно и за малко се понижава под нормалното ниво. Това се нарича реактивна хипогликемия. Когато нивото на глюкозата се понижи и преди организмът ни да го възстанови, като освободи допълнителна глюкоза в кръвта, може да усетим странични ефекти: глад, внезапен апетит, треперене, лесна уморяемост или изтръпване на ръцете и краката. Точно така се чувства Мари много пъти през деня. Това е пример за инсулин, който намалява нивата на глюкозата до нормалните след хранене. След скока глюкозата се връща до изходното си ниво. Това е пример за реактивна хипогликемия и предизвикания от нея глад. След скока нивата на глюкозата се сриват много под изходното ниво. Реактивната хипогликемия е често срещано състояние, особено при хора с други проблеми, свързани с глюкозата, като например СПК-я. Проявленията и варират в широки граници. При хората с диабет колебанията на реактивната хипогликемия обикновено са по-изразени и нивото на глюкозата може да се понижи толкова, че да предизвика кома. При недиабетиците дори малкият спад може да доведе до силен глад, дори и да е имало хранене само преди 2 часа. И колкото по-голям е спадът, толкова по-гладни ставаме преди следващото хранене. Медицинското изследване потвърдило, че Мари наистина има реактивна хипогликемия. Тестът включва изпиване на шейк с много глюкоза и изследване на кръвните стойности 3 часа след това, за да се установи спадането им под изходните стойности. Тази диагноза се прибавила към дългия списък с болесни състояния, които измъчват Мари от тийнейджърските й години насам: хипотиреоидизъм, псориатичен артрит, естрогенна доминантност, кандидоза, обриви, псориазис, пропускливи черва, хронична умора, безсъние, нощна тревожност. Когато веднъж отишла да вземе последната си рецепта за лекарство за щитовидната жлеза, фармацевтът й отбелязал, че това е една от най-високите дози, които някога е приготвял, особено за 28-годишна жена. Въпреки това Мари се стараела да се чувства добре. И тъй като смятала, че е принудена да похапва през деня, тя се стараела закуските и да са здравословни. По онова време мисляла, че е здравословно означава предимно вегетариански храни с ниско съдържание на калории. Внимавала за приема на калории като цяло, никога не превишавала препоръчителните 2000 калории дневно и се заставяла всяка сутрин да изминава по 10 000 крачки. Тази графика представя глюкозната крива на човек с диагноза като тази на Мари, реактивна хипогликемия, много скокове и спадове под нормалните нива. Типичният ден на Мари протичал последния начин: плод и мюсли веднага след като се събудела в 5 часа сутринта, събуждала се толкова рано, защото изпитвала силен глад. Нискомаслено плодово кисело мляко в 6 часа сутринта. 100 калорийна зърнена закуска в 8 часа сутринта. Поптърт в 9 часа и 30 минутич вегетариански дюнер в 11 часа вегетариански сандвич за обяд с кокосова вода и 1,00 калорийна опаковка брецели, 90 минути по-късно 1,00 калорийна опаковка бисквити. В 16 часа всеки ден тя изяждала половин килограм грозде, това са около 180 зърна грозде. Крекери 1 час преди вечеря, много ориз и малко боб за вечеря, а след това парче шоколад преди лягане. Приемала правилния брой калории, но била гладна през цялото време. Изпитвала хронична умора и не можела да събере енергия, за да прави каквото и да било след обед. Толкова уморена се чувствала, че пиела по 10 чаши кафе на ден. Когато на хората се постави диагноза реактивна хипогликемия, те често чуват, че трябва да похапват на всеки няколко часа, за да са сигурни, че глюкозата им няма да падне прекалено. Но това само влошава проблема. Те ядат нещо сладко или въглехидратно, което изстрелва глюкозата им обратно нагоре, освобождава инсулин и кара нивата им отново да се сринат. След това цикълът се повтаря. Така те безкрайно се возят на глюкозното влакче.
Един по-ефективен начин за борба с реактивната хипогликемия, която, между другото, е обратимо състояние, всъщност е насочен към основния проблем – твърде многото инсулин. Решението е, както се досещате, изравняването на глюкозната крива. При по-малки скокове пациентът отделя по-малко инсулин и изпитва по-малки спадове. Организмът се научава да не очаква нишестени и сладки закуски на всеки няколко часа и при по-малко инсулин започва да изгаря мъсните резерви за гориво. Важно е тази промяна от нишестените и сладките закуски да се прави постепенно, защото на организма може да му трябват няколко дни или дори седмици, за да се адаптира. Точно от това Мари отчаяно се нуждаела, за да се почувства по-добре. За щастие, докато проучвала значението на гликемията и се спускала в зешката дупка на интернета, тя попаднала на моя профил в Инстаграм. И научила, че когато изравним глюкозните си криви, а следователно и инсулиновите си криви, реактивната хипогликемия изчезва, защото тя се появява при хранителен режим с повишено съдържание на глюкоза. Затова Мари направила някои промени. Планът й бил да яде толкова, колкото смята за необходимо, стига да поддържа глюкозните си криви плоски. Започнала да приема въглехидратите последни, добавяла салати към естията си и въвела в храната си повече протеини, мазнини и фибри. Преминала от предимно преработени храни, направени от захари и нишестета и лишени от фибри, към предимно пълноценни храни с много фибри. Вече не брояла калориите, но определено приемала повече от 2000 калории от преди. Сега за закуска хъпвала овесени ядки с смлени ленени семена, конопени семена, ядки, грахов протеин на прах и колбас. На обяд 2 твърдо сварени яйца, моркови на лентички, целина, фъстъчено масло или авокадо, протеиново смути, с колаген на прах, 1 супена лъжица семена от чия, половин супена лъжица кокосово масло и цял куп зелени, и за последно половин банан. За следобедна закуска цедено кисело мляко, горски плодове и половин протеиново барче. И накрая, на вечеря риба или пилешко месо, кейл, саутиран с масло от авокадо и печени сладки картофи. Мари сподели с мен добрите новини по телефона, успях да издържа 4 часа, без да ям. Мога дори да тренирам нагладно. Това ми върна живота. Сега вече усещането за глад на всеки няколко часа е останало в миналото. Както и реактивната хипогликемия. Променили са се и други неща. Нивата на енергия на Мари се повишиха в рамките на 1-2 седмици до степен, в която тя премина от 10 чаши кафе на ден на една. Кожните й проблеми отшумяха, обривите и псориазисът също. Главоборието й се изпари. Безсънието, пристъпите на паника и псориатичният артрит също изчезнаха. Нивата на естрогена и се върнаха към нормалните си стойности. Тя отслабна с над 2 кг. Функционирането на щитовидната и жлеза също се подобри. На всеки няколко месеца лекарят и назначава изследвания и коригира лекарствата и към все по-ниски дози. Фармацевтът и вече не прави забележки относно рецептата й. И почти най-доброто от всичко, тя вече не носи закуски в чантата си. Не й е необходимо. Това може да изглежда като дреболия, но за Мари то променя всичко. Затова запомнете следното: здравето и отслабването са свързани повече с това какви молекули приемате, отколкото с броя на калориите в храната ви. Ето как изглеждат сега дневните нива на глюкозата на Мари, малки колебания в рамките на здравословния диапазон, без повече реактивна хипогликемия. Тя приема повече калории, отколкото преди, и се чувства много по-добре. Какво означава това за нас? Означава, че можем без страх да добавяме калории към храната си, ако те помагат за ограничаване на скока на глюкозата, т.е. ако молекулите са на фибри, мазнини или протеини. Когато добавяме салата с дресинг към менюто си, калориите, които приемаме, са полезни за нас, защото помагат за поддържане на ниски нива на глюкоза и инсулин и дори ни помагат да усвояваме по-малко калории от това, което ядем след салатата, благодарение на мрежата, която фибрите създават. Като цяло оставаме сити по-дълго, изгаряме повече мазнини и напълняваме по-малко. Обърнете логиката: ако добавим повече глюкоза или фруктоза към храната, това увеличава пиковете, което води до повече килограми, повече възпаления и по-малко ситост. Когато добавим 200 калории на салата, фибри и мазнини към храната, добавяме калории, но те помагат за ограничаване на глюкозата и инсулина. Това са добри добавъчни калории. Фактът, че всички калории не са еднакви, е нещо,
което хранително-вкусовата индустрия прави всичко възможно да премълчи. Тя се крие зад броя на калориите, защото те отклоняват вниманието ни от подробно разглеждане на това, което всъщност се съдържа в опаковката, например много фруктоза, която за разлика от глюкозата не може да бъде изгорена от мускулите ни като гориво и почти цялата се превръща в мазнини след храносмилането. Погледнете информативните текстове на опаковките на закуските, когато следващия път отидете в магазина, и ще разберете какво имам предвид. Производителите на храни продължават да твърдят, че всички калории са еднакви, защото истината е заплаха за техните интереси. Това е лесен трик. Когато добавим 200 калории на газирана напитка, глюкоза и фруктоза към храната, тези калории усилват пиковете, всъщност те увеличават концентрацията на трите големи вещества глюкоза, фруктоза и инсулин. Това не са добри калории за добавяне. Точно по този начин корнфлейксът Special K се превърна в търговски успех, възприеман от потребителите като квинтесенцията на зърнената закуска за отслабване. На кутията гордо се изтъкваше само 114 калории. Не се замисляхме и не знаехме, че макар да е сравнително нискокалорична, Special K съдържа 2 пъти повече захар от други зърнени закуски, като например обикновения корнфлейкс. Не знаехме, че тези 114 калории от захар и нишесте ще доведат до скок на глюкозата и инсулина и със сигурност до повече мазнини, отколкото 114 калории от, да речем, яйца и препечен хляб. Не знаехме, че тези 114 калории от Special K за закуска ще ни накарат да се качим на глюкозното влакче и ще доведат до глад през целия ден. Но сега благодарение на непрекъснатия глюкозен мониторинг и на любопитните учени, за които ще ви разкажа по-нататък, имаме доказателство, че зърнената закуска определено, недвусмислено не е добър начин да започнете деня.